здравейте, приятели! Днес в Фолклорна трапеза ще ви дадем три кулинарни предложения, свързани с празника Димитров ден. Знаете, Димитров ден се празнува на 26 октомври, затова не бива денят да ви завари неподготвени. От край време празникът е сред най-обичаните от нашия народ. Отбелязва се повсеместно с големи празненства, сборове и гостувания. Всички вие! И особено имениците, трябва от сега да сте наясно какво ще включва празничната трапеза. По традиция на този ден се готви курбан или кювеч от овнешко, може и яхния с пиле. Приготвят се и различни зеленчуци, варена царевица, пестил, пита с ябълки или печени ябълки, ръчел, тиква. И така, трите рецепти, за които вече споменах, ще бъдат курбан, пилешка яхния и комбас с тиква и сушени плодове. Започваме с песен, а веднага след нея бъдете готови и за рецептите. След това музикално начало на днешната среща е време да поработим и върху менюто за Димитров ден. Първата рецепта ще е курбан. Знаете, той се готви за всички големи и знакови празници от българския народен календар.
Гостоприемен е вашия край. Няма да крия, че нашият екип е имал възможност да се радва на вашето гостоприемство. Господин Кацарски, откъде тази широка душа, тези добри хора, толкова много тук в Овчарци? Поначало хората от Овчарци са добри, весели, настроени са, готват много хубави гозби, приемат много гости, хранят ги и така се веселят и правят тържествата да са по-весели, по-хубави. Да, дружно се веселите, заедно и работите, всичко заедно. Заедно работиме, заедно правиме курбаните, заедно се веселиме, заедно пееме, всичко заедно правиме. Месото се приготвя, дроби се месото на по-малки мръвки, за да има за всеки да му се сложи в паничката там, в котлето, в кофичката. Събира се кромит, събира се други продукти, събира се магданоз, моркови, чушки, домати. Няколко думи за месото. Вие поехте задачата да надробите, както се изразявате в Овчарци, това месо. Какво е то? Какъв е неговия происход? Има ли някаква предварителна обработка там? Значи, коле се пресно месо овче, реже се наситно и се слага в казана да ври. Да демонстрираме. Това е всъщност първата част от приготвянето на рецептата. След нарязването на месото, какво трябва да направим? След нарязването се поставя в казана, за да ври, и след това се отпенва, след като заври месото, и се слагат малко моркови, малко сол, малко кромит, подправки с миндух, шарена сол, магданоз. Готови сме и стигнахме до етапа, в който ще слагаме месото в тенджерата. Отиваме до котлона. Чакаме месото да заври. С вас можем да подготвим зеленчуците, които ще влязат в тази курбан чорба. Нали така се нарича? Да. Значи това са, резът са моркови, реже се кромит. След това се подготвя тук джоджан. Най-важното в самия курбан, за да не мирише на лой, се слага и чаша ракия. Това е интересно допълнение. Да. И сега може да се покаже, нали, как трябва да се нарежат морковите на парченца. И лука. Да. Наред с морковите и кромите трябва да се нарежат, защото манджа без кромит не е манджа. Цяла дружина сме, затова можем да работим заедно, да демонстрираме за нашите зрители. Курбана мъжка работа ли? С него предимно мъжете ли се занимават? Да. По принцип мъжете се занимават, докато жените ги използваме малко за по-деликатна работа, за измиване на съдове, за почистване на самите зеленчуци, продуктите, дето се слагат. Слага се и така наречения гювеч в самия курбан, за да може да бъде още по-хубав и по-вкусен. Домати също приготвени по рецепта и те се слагат в самия курбан. На кой етап от приготвянето на курбана се добавят лука и морковите? Като заври. Заври ли казана, се слага с кромите. След кромида се слагат морковите, след морковите се слага домати, слага се гювеча. И накрая се слага джоджан, магданоз и смин дух. И след това се продължава там да се наблюдава самото варене на курбана. И идва момента, когато вече се маха от самите огнища, дето врат, и започва да се разлива по
така наречените трапези наредени и се пробва, яде се. Продължаваме с приготвянето на нашия курбан, който правите специално за фолклорна трапеза. Какво остана от приготвянето на курбана? Значи, за сега остана приготвянето на курбан да се нарече магданоса и да се сложи в казан и да уври. А магданоса е последното, което се слага, така ли? Да, да. Най-накрая. Да, добре. Как го нарязвате на едро, на ситно? Има ли значение? Е, по-ситно да е по-добре се. По-бързо ти уври. Има много магданоз по вашите градини. Има, дал Господ, има, ражда се и постоянно във всеки една манджа да се сложи. Това е много хубава да, зелена придобивка за едно, всяко едно семейство, което нали, използва и просто придава добър аромат. Плодородна ли е земята на овчарци? Имате ли големи градини, много зеленчуци? Ими големи градини, и зеленчуци, и картофи много се раждат. Просто всекакъв вид зеленчук там се ражда. Има и много вода, която също е от големо значение за проливане на самите обработваеми площи. Откъде идва водата? Ими тя идва от дрила по една, там отгоре по един канал е хванана и просто е в достатъчно количество вода, която няма проблеми при напояване на самите почви при обработката. Събрали сме се около печката, където вече ври курбана. Поставихме местото и чакаме да го отпени. Да. Започва отпенването на курбана. Да се отпени и след това ще сложим солта. Сега какво следва? Сега да сложи солта, да ври със солта. Сега сложи ветият, да не мирише на... Това количество около 100 мл. Да, около 100 мл ракия, да не мирише на лой, понеже месото е овче и мирише на лой, така по-приятна миризма. Сега слагаме кромида и морковите. Тази курбан чорба не се застроева, не се слага фиде. Не се застроева, не се слага фиде, не се... В овчарци само това месо, чушки, домати, кромит, моркови и това е. Сега колко време ще ври? Сега трябва да поври, да се малко извари така месото и след това се слага, нали, доматите се слагат. Да, ще снимаме и това. Изчакваме. Да, изчакваме да се свари. Сговорна дружина Планина повдига, какво остава за един курбан? Та, какво остана да добавим? Остава за курбана да сложим доматите. Доматите, но има и пипер вътре. Да, но той е стерилизиран. Пипер е вече готов. Малко му трябва. Да? Колко време? Малко, но колко? Некъде около половин час е готов. Червен пипер ще сложат колко от него? Две лъжици червен пипер за по-добър вкус. И по-добре ще изглежда. Да, и по-добре ще изглежда. Червена. И смин дух. Около две лъжици смин дух. Сега ще изчакаме да се уври и е готов курбана за сервиране. Активно ври курбана. Това е последния етап. Това е последния етап от подправките. Това е магданоз. И сега чакаме още малко да се уври и е готов курбана за сервиране. Господин Кацарски, на финала сме на приготвянето на курбана. Вече е завършен.
след малко ще покажем готовата порция на нашите зрители. Да кажем и по какви случаи се прави курбана и за какво се прави. Курбана се прави, принася се жертвоприношение на светията, чието празник се празнува. Освен това, курбана се прави за здраве, за спасение на всички вярващи, на всички, които вкусват от този курбан, да се спасат от грехове, от много неща, за здраве и за спасение. Курбан. Необходими продукти. 6 литра вода. 3 кг овче месо. 1 кг кромитлук. 1,5 кг чушки. 1,5 кг домати. 500 г моркови. 1 пакет масло. 300 мл олио. Сол на вкус. Около 3 супени лъжици. 3 супени лъжици червен пипер. 2 супени лъжици сминдух. 2 връзки магданоз. Прочула се Мария на Отбелица, че е Рома Мори, Мова Лубавица. Сравна стага Мори, любава стойка, като я на Мори няма девойка. Сравна стага Мори, любава стойка, като я на Мори няма девойка. Че ти я ида, все кой сака я на удобна я има. Че е я на мори, мама на помите, славена е я на мома у селото. Че е я на мори, мама на помите, славена е я на мома у селото. Добро настроение от чутото и видяното до тук, продължаваме напред. И както и отива на фолклорна трапеза с рецепта. Напомням, днес полагаме всички усилия да ви подготвим за Димитров ден. Едно от ястията, които по традиция трябва да има на трапезата за този празничен ден, е пилешката яхния. Ето как я правят в Килифарево. Уважаеми зрители, предстои да видите как се приготвя едно от емблематичните ястия на кухнята от град Килифарево. Какво ще бъде то? Ястието ще бъде килифаревска яхния, която е публикувана като рецепта в книгата на Петър Саралиев. Това е потомък на килифаревски известен род. И аз съм я научила тази рецепта съответно от книгата и често я приготвям вкъщи. Нека да се представите за нашите зрители. Казвам се Мариана Иванова, от Килифарево съм и съм секретар на читалището в града. Ще има и да готвим, и да си говорим, докато стане яхнията. Да кажете, кои са продуктите? Продуктите са за 6 порции, понеже яхнията е с пиле, за 6 порции пилешко месо се слагат 3 главички лук, 2 моркова,
урис една купичка, лъжичка и половина сол, черпипер, дафинови листенца 2-3 и зранца черпипер и съответно се украсява отгоре с магданоз. Месото има предварителна подготовка. Каква е тя? Месото се сварява, изважда се от бульона и съответно после същия бульон го ползваме за самата яхния. Сега с какво ще започнете? Първо ще си приготвя продуктите. Месото вече сме го сварили. Подготвено е. Нарязваме лука, морковите, задушават се. Прибавя се към тях ориза и се оставя на тих огън да къкри яхнията. Ще проследим всичко. Може да започват. Първо се реже лука. На едро, на дребно, на има ли значение? На ситно се реже, на купчета. Казахте, че сте секретар на читалището в Килифарево. Как функционира днес читалището? Нашето читалище е с почти 135 годишна история. Следващата година се навършват 135 години. И от основаването му през 1884 година са съществували много и разнообразни пожарни колективи. И до ден днесен имаме запазен такъв колектив. Това е театралния самодеен колектив към читалището. Още с пристигането на екипа ни в Килифарево, тук искам да вмъкна само една подробност. Запознах се с дейността на читалището. Видяхме грамачи, видяхме снимков материал, който и зрителите сега могат да видят. Какви са по-големите постижения на този колектив? Театралния колектив е с най-дългогодишна история. Колективът е около 15 самодееца. Почти няма прегледи и фестивали, на които да не е участвал колектива. Наградите ви ги видяхте в читалището. Фолклорния колектив как се развива? Фолклорната група е с 22 годишна история, преминала е през много перипети, с много художествени ръководители, но основния, с когото всъщност е започнала групата, това е господин Георги Янков. И в последствие сме с един млад ръководител, Дилян Пенчев се казва. Участвали сме в фолклорни фестивали в село Обединение, на Мита Стойчева в Лига Пея, където имаме две награди за втора и трета награда. В първия национален фестивал фолклорен в село Царево, Свищовска община. И общо взето покриваме всички местни и общински празници. Ежегодно в общинските прегледи участваме за обработен фолклор. Какъв е репертуара? Казахте вече обработен фолклор. Основно обработени народни песни. Имам и дует индивидуален, който също изпълнява народни песни. И в обща линия това е, но групата е с двояко значение, защото същия колектив работим наново с господин Пенчев. И като представяме се и като група за стари градски песни, участваме в общинските песенен празник за смяна пролет в град Дебелец и това е. Стигаме до съществената част от приготвянето на яхнията. С какво ще започнете? Ще задушим лука и морковите в малко мазнина. Ставяме тенджерата на котлона. Около 2 ступени лъжици олио. Нарязаният вече лук и моркови. Маничко да загрее олиото.
така задушаваме лука с морковите. Готов ли е моркова и лука? Да, задушените вече продукти. Към тях прибавяме измитият и почистен ориз. Също около 3-4 минутки така се задушават общо. След което вече задушените продукти се заливат с топлия бульон, в който е вряло филето. На една част ориз се слагат 3 части бульон, като съответно мярката в случая ни е 2 черпака бульон на една супичка, на една купичка ориз. Филето, докато ври, се обира пяната предварително, припенва се. Яхнията вече е залята с бульона и се оставя на тих спокоен огън да ври някъде около половин час. Оризът е готов, сварен и продължаваме с другите продукти след това. Напредвате с приготвянето на яхнията. До какъв етап сте в момента? Яхнията е почти готова, само искам да доуточня, че яхнията може да бъде и с червен пепер, може и без червен пепер. В случая ние не сме сложили червен пепер, така да остане бяла яхния. И вече в този вид поставяме готово сварен пилешко месо. Отгоре така, порциите. Това са избрани части от пилето, както виждам. Да, така долу-горе цели порции се старали да... Така да бъкне малко и с месото. И се овкусява накрая с около 10-15 зрънца черпипер. Дафинови листица, 2-3 листенца, така на 2 ги щупваме, за да не са много големи, просто да придаде вкус на яхнията. Солта в кой момент от приготвянето се поставя? Солта се слага в началото, когато се задушават продуктите и като се залее с бульон. Яхнията е вече готова и можем да я разсипим, приготвена за консумация. Покажете ни сега как се сервира тази яхния. Яхнията е готова. Сипваме по една порция с оризец. Толкова е достатъчно? Достатъчно една порция. Посолява се така за вече с млян черен пепер.
и с ситно нарязан магданозит се открасява, за да даде малко цвят на яхнията. Ами нека да е сладко. Изглежда превъзходно. Браво! Поздравявам ви за това, което постигнахте. Уха е великолепно. Мисля, че е едно добро кулинарно предложение за нашите зрители, макар да не са от град Килифарово. Всеки може да се приготви такава яхния вкъщи. Живе здраво, бъдете! Благодаря ви! Благодаря ви! Килифаревска яхния с пиле. Необходими продукти. Едно пиле, 3 глави лук, 2 моркова, половинка кафена чаша ориз, 1 кафена чашка олио, 1 чайна лъжица сол, 1 чайна лъжица червен пипер, 10 зърна черен пипер, 2 дафинови листа, магданоз. Може ли празничната трапеза без десерт? Разбира се, че не може. За Димитров ден десертът се прави от сезонни плодове, като ябълки, например, или пък тиква. Днес ние ще ви припомним как се прави един позабравен, но в миналото често приготвен десерт – кумбас. Заповядайте в село Янтра. Преминаваме към следващото ястие, отново традиционно за село Янтра. То носи едно особено име – комбас. Комбас, така ли? Да, точно така. Комбас се казва. Това е десерт, вид десерт. Някога старите хора много са го използвали, са го правили. Предвид на той, че не е имало такива десерти, каквито има сега. И през зимата, особено тиквата, по този начин се прави, сварява се, плюс сушените плодове, които се слагат. Съответно малко захар и канела за вкус, се вкусява с канелата. Това е всъщност цялата философия на десерта. А домашна ли е тиквата? Всичко тук на масата е домашно. Тиквата е домашна, сушените плодове са домашни, ние си ги сушим цяло лято, каквито плодове има, си ги сушим и си ги прибираме. Есента си ги попарваме с гореща вода, с мед и листа от орех и дюля, за да не ги ядат паразити през зимата. И така до пролетта с тях караме. Сега вече правим компоти в буркани, но пак се сушим плодове, за да имаме разнообразие. По всяко време ли сте приготвя този десерт или е свързан с някакъв празник? Не е свързан с празник, зимно време.
Ами нека да покажем на нашите зрители как правите този десерт. Започва се с нарязване. Тиквата се нарязва на парчета. Ето по този начин. Да. Ето по този начин. Сварява се. Трудно ли се сварява тиквата? Колко време иска? Не, около 10-15 минути най-много. Правите ли го на деца и внуци този десерт? Да. Мата, тиквата е толкова полезна. И за децата, пък и за възрастните хора, никога не е излишно. Има ли сорта тиква, която предпочитате? Да, цигулките. Това са най-подходящите за тиквеник. Дори по-сладки, по-така хубав вкус имат. Те са белите и пак са хубави, но някак си по-не са сладки от ние. Плодовете ги накисваме от вечерта. Това са ябълки, круши, сини сливи, джанки, каквито плодове. Може да има дюли, праскови, кайси, всичко да има вътре. От вечерта сме ги накиснали и сега прецеждаме сока. Сока ще го сложите при тиквите ли? И тук слагаме плодовете. С тази водичка, която са киснали, заливаме тиквата. Просто на пара тя ще се свари. Освободени от самите плодове. И да слагаме на печка. Сега да проверим дали е завряло. Да. Врет. Даже доста силно малко ще ли сложим по края на печката. Десерта вече е готов. Какво предстои сега? Сега малко захар можем да вкусим и канела. Да. Нека да видим как изглежда сервирано. Ето това е. Тиквата и сухите плодове. Изглежда апетитно, нали? Да, и уха е приятно. Уха е приятно. Ами да, защото в него има всички видове плодове. Сушени, туйкруши, сливи, ябълки. И всичко това дава много прекрасен аромат и вкус на. Уверена съм, че това ястие е много здравословно, защото много видове сушени плодове тиквата. И тиквата и всичко, което е екологично, чисто най-важно. Здравословно, наготвено, варено. Да, разбира се. Ето, слагаме малко канела за вкусяване. Малко орехи може да сложим. Нищо да кажа. Опа. Ето, няколко орехчета слагаме също за украсана. Ей така. Това е. Може да се консумира вече. Кумбас. Необходими продукти. Един брой средно голяма тиква. 200-300 грама сушени плодове. Ушав. Една чайна чаша захар или на вкус. 2-3 щипки канела. Счукани орехи за украса. Малкия момент, църкви се съвтява, друго любе.
Димитровден до Георгиовден и от Георгиовден до Димитровден. Така разделили старите българи годината според земеделската работа. На Димитровден всяка земеделска работа трябва да бъде приключила, защото започва периода на спорове, седенки, годежи и сватби. За да се почувствате като наистински празник и ние ви поздравяваме с ето тази китка автентични песни и хора от Силистренския край. Yeah.
Ленке булче хубаво, а зеси войнико тивам тебе те тука оставям со сланче порти да отваряш со сланче порти да отваряш со сланче да ги затваряш. Спратиленька стояна от ван ми от ван селото като се назад връщала на пътя Иленка срещнала. На пътя Иленка срещнала Никола. Шергенина. Сладко заприказвали, седнали да ядат и пият, както са яли и пили. И тъй са сладко заспали. Седлае, да го обедлае, ша еде къде, ша еде на карабунар на сбора. Музиката
Тодор, любе Тодор, Тодор, речи ми любе, поречай, как фермаганда копя. Тіли любили, не знаєш, на мома как вода купиш, на мома на любовница. Герданчи, на бела шика герданчи, на танку крещи куланчи. Купи си медни ковали, кога край на зиме наваш, с сковалдами засверишь. Кой свири смедни ковали, аж ты и кажа любито, дед мана него не даде. Yeah.
след това народно веселие. И след рецептите, които днес ви показахме, е време да се разделим. Очаквайте фолклорна трапеза точно след една седмица. Бъдете живи и здрави и дерзайте, приятели!